Мили дечица, нали чухте приказките за непослушния Владко Злоядко и страхливия Лиско? Но вие не сте като тях. Слушате мама и баба, похапвате си сладко-сладко и не се боите от Чичо доктор, нали? И а сега погледнете навън. Какъв хубав сняг е навалял. Нека да вали, че нали идва новата година. Вижте, вижте палавите връбчета как се боричкат в снега, за да се стоплят. Написана и е хубаво тук в топлата стая. Мър, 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 мърка си сладко, сладко. А какво ли правят Зайко, Мечо, Ешко и Рунтавелка? Блазе им! Колко много елхички си имат в гората! Чувате ли? Чувате ли? Зън, зън! Зън, зън! Зън, зън! Зън! Гората в зимен сън смълчана облече приказна премяна. Вали снежец и от зори с бели губери покри полянки и пътечки вити. В скреж потънали елите с чудна красота блестят, че отдалеч, от дълъг път, за празник, щом настъпи час, ще дойде тука Дядо Мраз. Накитите са леки като перце. Прав си, ти си толкова силен. На мен път бягане ми дай. А кой е най-добър на дълъг скок? Ти Рунтавелки. А кой е пръв на велосипеда? Е, разбира се ти, Ешко. Давайте сега накитите. Ей, каква хубава ще ни стане лъхичката. Елхичке стройна и зелена, на теб звездичка ще блести за празник чудна, пременена, най-хубава ще бъдеш ти. Край тебе ни е от сърце, ще тропнем весело хорце, ще тропнем весело хорце. Край тебе ни е от сърце, ще тропнем весело. Да се променим. Хей, и да не си забравите инструментите, че нали ще даваме концерт на Дядо Мраз. И ще пеем, и ще танцуваме. Гледай, вълчане, гледай. Ми какво да гледам, Лисо? Каква елхичка са си украсили? Каква елхичка? Кой е украсил? Нашите скъпи приятели. Кой, кой? Зайко, Мечо, Ешко и Рунтавел. Че си глупава, Елиса. По елхички се зализмиш. Елхичките не се ядат, да знаеш, Лисо, те бъдат, бъдат. На тази пък на всяко кланче висят чешарка и бамбонче. Ох, да имаше и пастърмица, луканчица или саламем, или тютюнец за лулица. Ух, как щях, как щях! Да се махаме от тука! Как така да се махаме? Нали тук ще дойде Дядо Мраз? Ей! Ще ни донесе подаръци. За съжаление, вие няма да получите подаръци. Я. Защо? Защо? Вие много добре знаете защо. А ти, кой си? Вестоноско, вестоноско се
отвечам. Пръв помощник съм на дядо Мраз. Да разнасям вести чудни най-обичам. Ходя без да спирам цял до нас. Вестоноско се наричам. Да разнасям вести най-обичам. Пръв помощник съм на дядо Мраз. Пръв помощник съм на дядо Мраз. Вестоноско се наричам. Да разнасям вести най-обичам. Пръв помощник съм на дядо Мраз. Пръв помощник съм на дядо Мраз. Ага. Наистина, това така, си ти, така, мили вестоноско. Как сега те познаш? И какви вести разнасяш? Най-различни, вълчане. Най-различни. А каква е тази чанта, дето ти виси на рамото? В нея събирам писмата с желанията на децата. И на горските животни, нали? Да. Който е бил послушен през годината, ще получи от дядо Мраз такъв подарък, какъвто си е пожелал. А защо казваш, че ние с Лиса няма да получим подаръци? Те ние сме най-послушните в цялата гора. Да, в цялата гора няма по-добри от нас. Да, виж каква елхичка сме си украсили. Не е вярно, Вестоноско! Елхичката е наша! Знам, зайко. Лисана пак се опита да хитрува. Ах, вълчане, чули, все към нас отправят хули. Пакостници сме били. Лъжи. Пакостници сме били. Лъжи. Що ме така? Грабвай чантата, вълчане. Помощ! Зайко! Нати една помощ! Речи и яко джудже! Пускай чантата! Помощ! Нати на теб една помощ! Браво, вълчане! Добягаме! Чантата! Върнете ми чантата! Сбягаха пакостници, злосторници такива! Ах, сега какво ще кажа на дядо Мраз? Какво ще му кажа? Чакай, Вестоноско, не плачи! Сетих се нещо. Свали бързо звънчатата от обувките си. Дай ми ги сега. Бързо се скри за тоня дънер. Там ще ме чакаш. Добричко из гората в студ и мраз. Бе, агънце добричко из гората в студ и мраз. Сам самичко, броди и треперя аз. Бе, на къде пътя ще ме отведе? Бе, на къде пътя ще ме отведе. Бе! Ауче сладко песен чувам, буден съм и не сънувам. Агънце в гората бле, ау къде? Тази чанта само ми пречи. Ще оставя до този пън Лисана да си бере грижата. Къде си, сладко агънце? Почакай, идвам, милото ми. Ах, сладкото ми. Аз не чувам вече никакви звънчета. Агънце! Ау! Агънце! Ау, обади се! Начитрих ли те, вълчане? Ти гони сега агънце из гората, а аз да прибера по-скоро чантата. Ей, че е тежка! Вестоноско! Тук съм, зайко.
Ето ти чантата. Взяла черевичка. Много ти благодаря, зайко. Добре, че се сетих с вънчетата. А къде са Вълчан и Лисана? Ами ако дойдат пак? Бъди спокоен. Вълчан гони агънца чак на другия край на гората. А Лисана е толкова страхлива, че няма да посмее да се покаже. Чуваш ли? Пристигат Мечо, Ешко и Рунтавелка. Сега Лисана и Вълчан могат да заповядат на нашето новогодишно тържество. В тази снежна тиха нощ на рамил пълния си кош ще дойде гост любим при нас, добрият весел дядо Мраз. Добрият дядо Мраз заслала губерия от сняг, гората ще го срещне пак, дори потом горски приятели, през снежни бури, студ и мраз, пристигам в този хубав час. Аз знам, приятели добри, че чакате ме от зори. Дай вестоноско тук писмата, подаръците са в шейната. Ах, ако знаеш, дядо Мраз, какво ми се случи? Знам, мило мое джудженце. Всичко видях през вълшебното си огледало. Затова първият подарък е за зайко, който така хубаво надхитри Вълчан. Ела, зайко, заповядай. Спортно якенце, гуменки и топло шалче за вратлето. Ура! Благодаря ти, мили дядо Мраз. Така, на Ешко нов велосипед със скорости. Ей, цяла година съм сънувал такъв велосипед. Благодаря! Много благодаря! Добре, добре, добре. А за Рунтавелка? Ау, каква шарена престилчица! И прахосмукачка! Къщичката ми ще блести от чистота. Колко си добър, мили дядо Мраз! Благодаря ти! Така, за мечо спортиста, гирички, футболна топка и тази дрянова тояшка. И благодаря ти, дядо Мраз, за гиричките и топката. За какво ми е тази тояшка? Така, за да понатупаш с нея от мое име Вълчан и Лисана. Това ще бъде техният новогодишен подарък. А до година, ако са послушни... А, вие май забравихте нещо. За теб и новата година. Чуден купере завита побелялата гора. Чуден купере завита побелялата гора. По пътечка снеговита и два гости. Снеговита и два гостенка.
Да сте живи и здрави, мои горски приятели. Сега трябва да тръгвам. Хайде, Вестоноско, качвай се в шейната, че децата ни чакат. Довиждане, приятели. Довиждане, до догодина. И довиждане, дядо Мраз. Довиждане, Вестоноско. Довиждане, дядо Мраз. Довиждане, Вестоноско.